Здравей, аз съм Тодор. Представям ти книгата Маверик от Рикардо Семлер. В книгата бразилският бизнесмен Рикардо Семлер разказва как фирмата му Семко се преобразява в една напълно нова и необикновена организация, в която мениджъри и работници заедно участват в управлението и вземат всевъзможни решения. Кой е Рикардо Семлер? Рикардо Семлер е изпълнителен директор и мажоритарен собственик на Семко. Придобива световна известност в бизнес средите заради революционните промени, предприети в компанията му, насочени към демократизация на работните места. Каква е основната идея на книгата? Подзаглавието на Маверик описва много добре за какво става дума в книгата, а то е историята на успеха на най-необикновеното работно място в света. Книгата е написана през 1993 година и описва развитието на Семко през 80-те години на 20 век. Семлер поема управлението на фирмата през 1982 от баща си. До тогава тя се е ръководила по традиционен начин, чрез строга пирамидална иерархия и заповеди отгоре надолу. За по-малко от 10 години Семлер, заедно с екип от свои съмишленици, преобразява по драматичен и изумителен начин Семко в работна среда, която носи удовлетворение и на мениджъри, и на работници. По-конкретно, служителите в Семко, дори и най-обикновените длъжности, имат голяма автономия и сами вземат всички решения, които касаят работата им, нямат фиксирано работно време, сами определят колко да работят и колко да получават, избират своите мениджъри и дават обратна връзка за представянето им, както и участват в разпределението на печалбата на фирмата в добри времена, а в лоши времена сами определят кой да бъде освободен. Благодарение на всички управленски решения и организационни промени в културата си, Семко придобива множество други компании, увеличава многократно приходите и печалбата си, оцелява в периодите на убийствени икономически рецесии в Бразилия, а текучеството вече над 20 последователни години е в рамките на само 1-2% годишно. Книгата Маверик е невероятно полезна книга за собственици на фирми, ръководители и специалисти по човешки ресурси. Прочитането й не означава, че нейните идеи автоматично са подходящи или приложими за други фирми, ни най-малко е така. Книгата обаче ще е от голяма полза за хора, които се интересуват от реални бизнес успехи, постигнати на основа на демократични управленски концепции и смели решения. Приятно четене!